На Дантиката чакате. Не мога повече. Цялата съм в пот. Да си върши тук. Ако има мокър душ, после така водичка, сапунче, теляк. Имам бойлер в кухнята. Теляк има ли теляк? Намерим нещо. Ей, косата. Ох, не ли. Не, качвам се при тебе и тя... Малче. Въобще... Търгия. Аз идвам през малко да свършвам. О, къде? Влизай много меко тук. Съм на масата. Да, горе. Давай му. О, е! Тя и аз си без мъж, не аз как да работя. Чакай сега, ти не чуеш сега. Качай съм. Е, ти. Кой е